Здравейте, градинари! Добре дошли в нашата малка и спретната зеленчукова градинка с повдигнати лехи. Сега ще ви покажем как правим някои от тях. Ще направим няколко повдигнати лехи. Ето тук. Тук ще ги направя по-тесни, няма да са 1 метър. Вероятно чушките ще отрещаме тук. Пипера. Това са компостерите, които вчера направих. Да започваме. Тук теренът е почти водоравен, само леко ще го изравня с греблото, преди да поставя лехите. Сега ще направя няколко малки лехички. Около 2,5 метра на 60 см. Ето за това място, където ви показах, ще използвам тези дъски, които не са най-хубавите дъски, разбира се, но това че са прави, импрегнирани са предварително с импрегнатор, който производителя ни уверява, че е абсолютно безопасен за почвата. Да започваме. Използвам кофражни дъски с дебелина 25 мм и дължина 3 метра плюс няколко сантиметра. Дъските са с различна ширина между 6 и 20 см. По-широките ще ги ползвам за основната рамка, която правя в момента, а по-тесните за запълването на лехите на наклонения терен, което ще ви покажа в следващия клип. Очаквам да издържат 5-6 години, дори повече. Много лесно ще ремонтирам някоя леха, като само ще подменя дъските. За момента не се налага да слагам метални ъгли. Мога да ги сложа по всяко време при нужда. Впоследствие срязаните места също ще ги намажа с импрегнатор, за да защитя растенията от микроорганизми, които ще са в изобилие заради наличието на влага в лехата. Добра идея е да импрегнирам направените лехи отвън веднъж на 2-3 години. Така със сигурност ще удължа срока им на ползване. От 2-3 метрови дъски направихме 2 по 2,40 и 2 на 60 см и това ще е нашата бъдеща леха. Да започваме да сглобяваме. На всяка една лехичка ще направим по един мини парник с пръчки за лехи, найлон или агрил, в зависимост от ситуацията. На тази дължина ще сложа 4 пръчки за лехи. Отбелязал съм си къде ще седат. И сега ще сложа едни тръбички. Така, това е интересната част. Пръчките за лехите ще сложа тук едни тръбички, в които пръчките за лехите ще бъдат захванати. Това е тръбичка за така наречена тръба за парно в 16 мм, вътрешен диаметър около 12, пръчките за лехите са ми 10 мм, много хубаво влизат. По принцип са бели, леко съм ги пръснал с кафяв спрей, ама криво ляво, то се вижда. Така, тази тръбичка ще я захвана с ето тази скоба, която е точно за тази тръбичка.
това. Това ще е горната част на лехата, тук ще влиза пръчката за лехата. Долната част на лехата обаче няма да слагам скоба. Ето, в долната част тръбичката ще я захвана с винт за дъската, за да може, когато пъхна пръчката за лехата, да опре във винта и да не пада по-надолу. Предварително съм пробил дупки. Ето така. В ъгъла, в четирите ъгъла, де на всяка една лихичка, сложа по едно колче. И я забия в земята и да хвана с него на пречната дъска. Колчето не е много дълбоко, тук земята не е по-рохка. Тук в горната част винаги оставам малко да стърчи, в случай, че се наложи с чука да забивам, за да не удрям по тази дъска, да удрям директно колчето. Добре, и сега да сглобим лехата, да сложим страниците. Първо ще събия едно тук. Пръста, нали така беше? Така, право е всичко.
другата страна същото. Ей, това го оставяме. Право и тук всичко. Така. Сега то ни трябва да я обърнем, ама я пусни сама, ще хвана. Пусни. Надявам се, че е то. Дръж така. Супер. Знаеш ли, я малко да по-към края. Нещо е така. Бени, ще дойш ли само да? Да. Е, там застани само. И хвани тази дъска е така само да дойш. Е тази. Супер, стой така. Сега пусни малко надолу. Е така, дръж са така. Да, утре трябва да ги разсъдиш. Да. Те ще са ми любимки. Не е нужно даже да я закаляш тая. Да, да. Защото е тясна. Това е най-удобният формат. Еми, сега ще разберем. Ама и сега, че ако ги снимаш така, ще питат какви са тези ковчези, като най-вече. Да. Няма нужда вече. Добре. Що? Така трябва да идем да И последните 3 винта и тя ще става много бързо. И ето това е нашата леха.
На дъното на лехата сме сложили мрежа срещу картици, за да защитим нашите зеленчуци от семеровните гадинки. Върху мрежата има един слой от ВЛПП. ВЛПП-то в случай изпълнява мулчираща и влагозадържаща функция. Задържи плевелите да не минават през него, докато се разгражда бавно, и на дъното на лехата ще е винаги влажно. По принцип в горните лехи има още два влагозадържащи слоя. Един от сухи клонки, втори от слама. Обаче в тази част на терена най-ниската и близо до кладенеца винаги е мокро, така че спокойно ще пропуснем да сложим слама. Преди да започнем да си подготвяме градината, успяхме да се снабдим с този хубав речен хумус, който е една прекрасна рохкава почва. Не съдържа глина и не става накал като се намокри. Това ще осигури достатъчно кислород на корените на зеленчуците, за да растат здрави и силни. Понеже е беден на хранителни вещества, торенето ще го правим отгоре с оборска тор, а до година, когато ще имаме собствен компост, ще допълним лехите с него. Costa